Здравейте, скъпи приятели! Днес искам да ви кажа, решихме с моя приятел Стефан Пенев, най-добрия видео оператор. И решихме вече да си отворим един YouTube канал, понеже за много кратко време бая се разчухме, успяхме да се развием, успяхме да постигнем нещо от нулата. Да, и решихме да си отворим, не е лошо да си отворим един YouTube канал за нашите приятели. Ще има хубави видеа, ще има страшни видеа, ще има доста интересни работи в този YouTube канал. Така, да започнем сега да се представиш. На колко си, как се казваш и да започне някаква кратка история на живота ти. Казвам се Инго, много от вас ме знаят Инго Ауто Елия. Да не забравяме и дрехите. Всички го знаем от Инго Fashion. По принцип съм тръгнал от дрехите, но развих бизнеса с коли. На 26 години съм. В град Пазарджик живея, в град Пазарджик съм роден. И набираме много бърза скорост с колите в този сектор. За мен да се представя, аз съм Стефан Пенев, 22 години съм, занимавам се това от 7 клас и като цяло си го се познаваме от много време, близо 6-7 години. Започнахме с дрехите, после на базик, си сега се обади за скоро време и казва, ще почнем тук бизнес с колите. И към, хубаво, нали, браво, ева. Ама ще дойдеш да снимаш. Давай, ще дойда. И така започнахме, спогодихме се, нагласихме се, напаснахме се. Имаме еднакви идеи, еднакви виждания и така се съботихме и продължаваме само напред и нагоре да се развиваме. Между другото, помниш ли за първи път, когато се обадих да снимаме една кола и буквално си треперихме и двамата. Да, какво беше? BMW седмица някаква? Някаква седмица беше 730 или 740. Нямам такава идея точно. Това се гледа между... Да, снимахме клипа, 2-3 дена и айде. За 2 дена съм го продал. Това е първият клип. Да, първият клип, първа кола, 2 дена съм го продал. Да. И така. Добре, какво те запали по колите? Смисъл, по принцип аз коли си продавам от доста време, но това ми беше план Б, защото си помагах малко на семейството, помагах си на семейството, на нашите. Имам един семейен бизнес, къде си имаме магазини и оттам ме познават, нали, някъде около 30-40% от България ти говоря. Защото преди си правих видеа на магазинчето и... С телефона, бе, каза колко си спомням. Да, с едно телефон ще си пусках видеа и така. Но реших напълно да се развия с колите и продавах коли от 10, вече от 18 годишен. От 17 годишен си продавам коли. Взимах, продавах. Даже помня първата ми кола. Не питам точно, я искаш за първата продажа, това е нещо от велик. Да, бях на 17. 17 и аз се седя там в квартала и идва едно момче и аз си бях по принцип много голям такъв запаланко на коли. Кой къде ме дръпне и аз веднага... Може да кажа. Може да кажа само като. Малко се насигаме чат пата, няма проблеми. И ми вика, аз ще го докара от Виена. Какво беше колата? Ford Fiesta 1.2 бензин. Чия. То малко по-хубавото изпълнение. Да, Ford Fiesta 2001 година, 1.2 чия, тъмно-синя така. И съм го взимал за 300 ля. 150 евро му надал. И карах го там в двора. Миене, пастиране, колкото си мога, нали, колко ми идва от ръката. Направи го да свети. Не сутринта му слагам едни табелки, продава се.
Аз съм лапен на 17 години. Да. Нямам нито години, нямам нито опишка, ама си карам. Карам си. Всеки в България, който в България, като се качиш по инструктора, той първо те пита, карал ли си преди? Не, по принцип тогава си караше. Тогава бе, като върнем малко времето назад, преди 10 години, тогава си беше малко по, как да го кажа, по така, камерите бяха малко по-меки. И си кажеш, нямаше чак толкова, нали, спазване на закона. Не, спазваше се, но тук нямаше толкова престъпност. Минаваше покрай капките и пак излизаш от ролята, така да го кажем, нали, да не разберат по-добре. И на едно дядо ми идва, вика, младеж, вика, твоята ли е колата? Викам, дядо моето е, вика, я го отключи да го видим, то вътре беше много запазено тая фиестичка. И го видя колко пари, аз му викам 1200. Имам само 1000 лева, той ми каже. Я да го гледам. Ми дай поне викам 1100. Виж, вика, по-загукав като да. Няма как. Аз ще го дам, ама да не го изпусна и така. Да? За дете. Вика, ще го взема. Нямам кола, нямам нищо. Взимам колелото. Отивам при регистратора. Ма тогава бях и слаб, един такъв сух, клощав. Едва ми жив. Да, едва ми жив. Хората даже не ме и поглеждат. И ходих, викам, тук да напишем една декларация за една кола, ще го продам. Той, защото колата беше много с транзит. Да ги спираш в КАТ. Да, в КАТ трябва да се попълват декларации. Там в Германия, по принцип в Австрия и в Германия, те им викат Kaufentrag. Тук е един договор. Да. И регистратора Бачи Мите, айде ще го кажем, най-добрия. Бачи Мите, най-добрия. Да. Не го познаваме, но да е да. Бачи Мите, ходих при него и веднага ми оправи документите там, какво трябва да е жив и здрав, тук респект към него. Бачи Мите, взимах, предадох документите на дядото, брои парите, ма те каси изкефи, човек. Като ми дава парите, те каси изкефи. И това време, ти си бил преди 10 години време. Да, преди 10 години. 1100 лева, аз били много пари. 7800 лева печалба си правя от първата ми кола. Първа кола 7800 лева печалба. И отидох вкъщи и ходих вкъщи демеки. И казвам на татко, на майка, викам така и така. Те първо се заедаха с мен, що взима тая кола, сега ще хванат полицаите, нямаш книжка, второ, пето, филма и аз бутнах вратата и изненам, там няма да им слушам тази. Като всяко малко лапо. Бунтак. Да. Не съм по принцип такъв, ама. И после ходих там вкъщи при баща ми, му викам, тата, викам, продаде колата. Коя кола, бе? Викам, Фиеста. Как го продаде? И викам, да, на едно дядо. На кой го продаде, бе? Викам, аз не го познавам. Едно дядо дойде с колелото, видя колата, качи си колелото на колата. И замина. Извадих му един транзит и си замина. Как бе? Викам, така, колко пари го продаде? 1100. Той само Вика, верно ли е? Викам, да. 1100 лева го продал. Той почна да ми се радва, почна да ми се кефи. Майка лети. Човек, казвам ти, майка лети, буквално много се радва за мен. И тако, той е такъв един, колкото и... Ние запознаваме с него. Да, колкото и да се кефи, колкото и да ми се радва, той винаги... Малко по-строг. Строг и малко... При него малко, егото е малко по-високо и... В смисъл, сега ми вика, нищо не става от тебе. Това е задължение на всеки нищо не става от тебе. А майка много ми се радва, човек. Казвам ти, много ми се радва. В принцип, моята слабост е майка. Майка. И така с първата тая кола, оттам започна всичко, оттам се запалих. И така. Разкажи на хората, ти дали бил шофьор от първи път взе книжката, колко ти взе книжката? По принцип... разкажи малко по-пикантни истории. Много дик шофьор съм. Такъв много дил карам, много ми е... Знаем, има ги покликват. Да, много дил карам, като се кача на някоя по-мощна кола и колкото да не искам да карам, човек,
то ми се иска, нещо ми идва отвътре и... Тя колата те дразни, тя те... Да, буквално ти казвам, зад волана, откачвам човек, казвам ти, все едно някой излиза от мен и после зад волана си викам, карам градско, изведнъж се сещам, ако удара някой, там сме. Пази Боже, да чукна на дърво. До сега не ми се е случило. Катастрофи, пета, нямам. Но с годинките си олеквам. С годинките, да, порасваме да се каже. Но по принцип див шофьор съм. Обичам силните коли, обожавам силните коли, харесвам големи мотори и така. Как взе книжката? Взе на 18 или... Не, на 18, буквално на 18 години си фенах на Кормоне, станах същия ден, 30 декември ми е рождения ден. Преди си взимах листовките с 0 наказателни и се явявам в... Ти обаче голяма е кия. Много човек, казвам ти. Мерак, аз не знам как съм издържал. Не знам как съм издържал до 18 години, докато си взема книжката. И какво беше първото, къде да караш? Аз ли? Да. BMW. Какво BMW? 316. E46. На газ или? Компакт. На газ ли беше или? Не. Аз газ не обичам. 316. Да, 316. Мрей неща. Генерации. Какъв цвят беше? Сила. Много хубава кола. Ужас. Аз се радвам и на малките неща в живота. А това първа кола 316? Да. Не, и карал съм и по-грозни коли. Аз си взимам кола, тича си я, тук се слагам това и си го продавам, човек. Аз не мога да се задържам с това. От малък съм си такъв, някой ме закача, айде лоп, давам, мога отиваме в нотариуса, подписваме, вземи. После си търся някаква друга, взимам я, пак е тича, да, пак същата история. С коли не се задържам, брат. Буквално от малък с коли не се задържам. Добре, която е така любимата кола, любимата майка кола, да започнем. Която кефи такава интериор, визия, екстериора, вървежа, което така те кефи най-много. По принцип, моята любима кола, интериор, екстериор, визия, линия, като цяло общо, това е колата, само Audi. Audi, кой модел Audi? A8. От по-новите, които са... Да, по-новата. С Matrix това. Да, Matrix. Audi. S8 Plus. S8 Plus. Това е брутално. MTM, нещо по лимитът. ABT, MTM... Живи, издявай и до там ще стигнем. Това ми е любимо, но карам Mercedes. Какво си CLS-чето? CLS 2016, карам си от 5 години вече. Когато се продава, между другото, да знаете, когато се продава, скоро ще има видео за нея. Карам си, Това е пикантна информация от кухнята, никой не знае. Да. Когато се продава. И така, Audi ми е любимата кола. И като джип, и като кола, и като вървене, и като мощ, и като всичко, братле. Не те ли кефи повече задното предаване, защото латото знаем, че не дозавива. По принцип BMW хубава кола, много хубава кола, харесвам BMW, хубаво, много спортен дух, много голяма линия има и BMW-то, много агресивна муцуна, агресивна кола. Но нещо не ме дърпа и някакси не е моята, братле. Да кажем така, не е моята кола. BMW не е моята кола. Не си го препоръчвам. Или в както да ги пишем. За луксозно вземем Mercedes, за спорт и лукс комбинирано Audi и за спорт. Братле, BMW някакво такова. По принцип, Mercedes е много хубава кола. За Mercedes нямам думи. Точка, край, приключваме, много хубава кола. Обаче ме дърпа към Audi. Това е. Дърпаме към Audi. Някакси Audi-то ми е колата, братле. Пожелавам скоро време да си вземеш нещо мечтаното, така как си се представил винаги. Много коли. На ден карам по 5, по 10, слизам от тази, качвам се на тази. Вече гледаш на колите по друг начин. Не, да.
Вече не е тръпка. Не е тръпка. За мен лично... Нали, откакто снимаме заедно, човек и за мен. Да, то в принцип ти снимаш и ти казваш Ламарина. Ламарина. Преди беше голям кеф. Беше като ги видихме там на уличките тук, така като се видя някаква кола, взимам колелото веднага зад колата, той настъпва, аз го търся. То беше голям ужас. Добре, да се върнем към автокъщата и към вече, защото това ти е по-сериозната работа. Аз се отдал напълно на нея. Да. Разкажи, коя ти беше, нали, най-бързата продажба? Аз съм присъствал на една продажба, където беше просто страшна история. Братле, бързи продажби имам над 15-20 броя, къде изобщо няма и час. Докарвам, това ще го рече. Докарвам, свалям от камиона, пристигат хората, защото аз преди това се качвам, очаквам нос и те директно ми звънат. Да, капарират си колата, инго нашата е. И така, той... Не знам и аз какво се случва, как да го кажа. Днес според мен продажа беше на E-класа с Active Sounder. Тя хора идва буквално в автокъщата и го ми звъни, ела да снимаш, нали, оправям да събирам техниката да снимаме. И докато снимам, нашето момче, приятелю, тук имам една кола за теб, една нова E-класа и показва на хората през телефона. И аз се снимам, нали, такова. И към добре, аз съм готов, брат, ще си хода, в смисъл, да, той за E-класа, да. Тя ми вика, не, чакай, ма ще подадем. И към добре, ще пуши една цигара време и вика, давай шампанското, ще правим чисто шампанско. Да, между другото, как дойде колата, свалих я колата, ти беше там, звъннах ти, Степчо, ела да снимаме една E-класа, между другото тая E-класа е топ, с колоните такава е направена, много беше много готина, братле. 3 минути. 3 минути, толкова? Да, 2 минути, до сега се спомням, 2 минути и 53 секунди разговор и колата е продадена. Това е. 2 минути и 53 секунди. Това е. Кой си го можеш. 2 минути 53 секунди и Мерцедеса замина братле. Бе, човека, те питам сега как толкова бързо успяваш да продаваш колите, как хилиш доверието на хората, как от нулата до това ниво се скачи толкова бързо, в смисъл. Как стана? Значи... Доставим, нали, видеята, защото видеята те си неизбежна част, те сте за реклама, но идва момент, в който ти си лице в лице с този човек, на 4 очи и видеото ти е като началото на сделката, общо взето. А всичко друго вече човешки взаимоотношения, как това го постигаш? Батинко, сега ще ти кажа за това нещо. Буквално ще ти кажа, няма една година изцялостно обърнахме пазара с главата надолу с 360 градуса. Защо ще кажа? Защото при нас отношение, честност, коректност, много подаръци, много изненади. Хората звънат само, Инго, отивам, хотелче. Ти си постоянно наляво, надясно, вече не мога да те хвана почти. Цяло да се работи, да намерим време да снимаме. Абсолютно, постоянно цял ден съм в движение. Хотели, от София ги забираме, от летището, ресторанти, второ, пето. Максимален фул макс гледаме как да угодим ние на хората. Не че купуват кола, не че са ни клиенти. Окей, при нас клиента е тук. При нас буквално, братле, клиента си е тук. Абсолютно горе на главата. Клиента си е при нас цар, да ти го кажа. И едва настаняваме на хотелче, гледат и 90% от тия силните продажби от нашите коли са, братле, ще кажа, мега топ топалки коли продаваме. Аз съм там, аз знам. Абсолютно, да. Много хубави коли. По възможност гледаме да се изберем много по-хубави коли, по-запазени. Не че само запазени на по-малки километри. Има търговци по 15-20 годишни в пазара. Буквално
буквално седат и нищо. Няма развитие. Ние само от ден на ден ставаме по-популярни и по-популярни и си продаваме, и си продаваме, и си продаваме. Имаме ден, къде съм продал 9 коли. Скъпи, 9 скъпи коли. Като 9 скъпи, да, 9 скъпи коли, човек. Буквално не знам къде се намирам. Но те повечето хора това го избягват. Не иска да го правят. Той си обича спокойствието, обича си, нали, елата да вижте колата и до там. Аз не съм на това мнение. Аз ако съм на това мнение, ще забия катинара, ще си ходя някъде, ще почивам, ще си взема една заплата от 2-3 хиляди лева и си гледам здравето. То бизнес да си, също това, нашето си е като сам да си шеф, то си сам за себе си. Абсолютно. Всичко зависи само от тебе, ти ще определяш продажбите, ти ще определяш клиентите. Абсолютно, братле. И нали, защото разликата между мен и теб, аз продавам моя услуга, ти продаваш кола. Общо е едно и също. Но парите са различни. Да се каже. Да се каже. Масово и като... Сега аз като извънна, при нас ти казвам... Ще се случва, за един миг, смисъл. Имахме, нали ти казвам, 9 продажби на ден и буквално, човек, казвам ти, аз се разсипах по София, насам натам, правиме документи, второ, пето и накрая се прибирам вкъщи 1-2 часа, в 7 изленах, 2 часа пребрах, легнах да спа, не мога да спа, човек. Докато мога да те Не мога да спа, буквално ти казвам, не мога да спа, братле. Нещо ми стана в леглото, се върта насам, наляво, надясно. То целият ден адреналин. Много голям адреналин. Както и като имаш умора, имаш и преумора. Самата умора, просто не те лови сън, ти просто не можеш да намериш място в леглото. Покамо ли каквото и да било друго. Да. И така, за пазара ти казвам, че се обърна с главата си надолу. Инго Алто Елия вече може да се каже, че из цяла Европа, из целия свят го знае и много от момчетата като Германия, Франция, Англия, Швейцария, Шотландия, Белгия имаме много клиенти, в Ирландия имаме много, Норвегия имаме пак. Като цяло, всяка точка на Европа си имаме бая клиенти. Ама аудитория, да. Смисъл, имаме си и хейтери, но без хейтери няма как. Те без хейтери не мога да се живее. Това е най-хубавото. Да. Аз много ги уважавам. Да, и аз така. Аз не се радвам на тия хора. Да, аз си се радвам и на добрите, и на лошите се радвам. Да. Аз минавам някъде с колата, например. Някой ми се радва, нали? Инго, здравей, здрасти. Минавам някой път, нали, от някъде и някой гледам, чувам как едват и аз сваля прозореца и здрасти. Как си? Сещаш се как? Спичи малко. Да, си къткам аз. Така, значи, разкажи за някоя малко по-забавна история от автокръщата, например, нещо, което клиентът идва, колата всичко готово, после колата не пали, някакви по-забавни истории. Имал съм и тихи случаи, къде, нали, все пак и ние не сме застраховани с тебе. Това е кола. Не мога да гарантираш какво ще се случи. Абсолютно, след 5 минути да седнем долу или да се качим горе, какво ще стане. Имал съм случай, братле, то не е много забавно, но за мен е забавно, да е. Защото имал съм случай, дойде клиента, ходих в летището, посрещнах го, настаних го на хотелче, тук в Пазарджик. Колата си беше 2022, колата си беше на 75 000 км. Това стана миналата година. Се сета септември. Да, септември или октомври. Взимах колата, го запалих, тръгнахме за София, оправих му лизинга, иззенахме от лизинга и идва към мен, към автокъщата с колата да си го обслужва и да тръгне. Само едно масло ще да му продам. И по колата още беше на гаранция и нещо даде фира колата, не ще я запали пред автокъщата. Към какво стана сега на тази кола? Гледам, търся нещо много му намеря косура, много да е. И човека, колата е мега скъпа. Да. Мега скъпа е колата и той почна човека вече
да се притеснява, нали, какво ще стане, как стана. Викам, Батенко, викам спокойно, ще оправим всичко, какво трябва, нашата страна няма да имаш никакви проблеми. И той започна от притеснение, от стрес да пърди. Да изпуска газове и... От притеснение... Не, хора, наистина, и за притеснение избил по съвършен начин. Да. И сега аз го гледам, усещам го и той ме гледа, той пак се притеснява. Отиваме в сервиза. Акумулатор. Акумулатор. И те по-като пътуват от тук, докато дойде, докато такова да се оправи, тя не се пали. По принцип имаше някакви там други елементи, но правихме го. Той е за 5 минути работа, да се слуша чисто нов акумулатор. И ден днешен ме търси, братле, помниш ли, какво стана? Щях да препадна, щях да такова, братле. Помня самия ден е такова, много приятно, обаче... Той когато си имаше, аз му давам и гаранция, 24 месеца гаранция му давам за колата. Тъй, че не е проблем. Всяка една кола си ги даваме... Самоличен си има гаранция. Да, всяка кола си има гаранция. Всяка една кола се обслужва масло. Масло, филтри. Гледаме в какво дереже са накладки, дискове, нали ако са зле. Да, сега с 100 страна пате. Това хората, ето за това ние продаваме зле. Защото си държим на думата, защото си правим всичко, защото при нас е уют, сещаш се как да ти кажа. Да ти е густо да си вземеш кола. Как да ти е густо, само звъниш и всичко ти е готово. Едно ало, инго и всичко ти е готово, братле. Се занимаваш с документи. Абсолютно не си биш главата как сега кой ще... Айде да не кажа някъде, да ходиш да си вземеш ти някаква кола от някой, той отиваш в общо къщата. Може ли да видим тази кола? И той ще вика, пари имаш ли? Аз имал съм такива случки и питам, нали, разкажи малко повече за колата, това. Питал съм дори така, дали за вино, ако се налага. Да. Ми дадат... Също. Аз ти казвам... Не ще получаваш много лошо отношение. Да. Аз това ти казвам от туде. При нас е отношението. Ние затова разбихме целия пазар. Много реклами, много отношение към клиента. При нас клиента, понеже е цар, при нас клиента ни е тук в главата, братле, и само един телефон, хотелче, ресторант. Що готово? Ние тук не сте има и ергенчета, къде са ергенчета. Да, за тях. Да, дискотечка, веднага. Фризьор, дискотека. Всичко. Нужно да не, даже имах случай, едно момченце ми вика, добре, елате, ти вика ме пострига. Ти ме води вика на баня, на такава баня, братле, минерална баня. Води го на баня, изкърпа се човека, едно хубаво релаксче, тук горе в Ленинград, едно хубаво релаксче, води го в джанама, хъпнахме и гледам, той се притеснява, към какво стана? Вика, мен малко тъмното ми, вика, страх ме, вика, аз не мога да легна, вика, само кажи моето момче, няма проблеми. Бавам едно телефон си, айде. Че не си ляга сам. Да, не си ляга сам, братле. Който да му свети. Да, цяла вечер му светкат със светкавицата. Да, виж сега. Това са такива някакви малки жестове, които не ти лягат повече около 1000 лева отгоре. Ти като подаваш кола, например, за 60-70 хиляди, ти 1000 лева, къде не си ги даваш за това? Братле, не, от 60-70, имам случаи къде... И за по-ефтини коли. Да, къде колите са по 5-10 хиляди и аз пак също си прочитам. Но парите се изкарват, това е. Защото хората си идват от Варна, понеже из цяла България имаме много клиенти и хората от 400-500 км, например, от Варна, от Бургас имаме много клиенти. И там... Който Бургас паза, са си едно 4 часа. Да, 3 часа и половина, 4 мога да го удариш, да, зависи от пътната обстановка и взимам на хората хотелче, почиват си една вечеря. При нас така, братле. При нас, братле, клиента е с много голям приоритет. С абсолютно много голям приоритет, братле. Това е важното. Какво ви кажа? Раздаваме се на макс, даваме всичко от себе си, нищо не спестяваме, нищо не кътаме. Пари
идват, отиват си, то така е всичко в този живот. Отива си. Абсолютно. На сметка всички отиваме на същото място. Да, тъй, че да сме живи и здрави и е така да се радваме ние клиентите. Освен да приключваме с първия ни подкаст, така да се наречем. Другия път очаквате повече информация, по-забавни истории, ще има влогове. Да, ще има влогове, ще има нали, част от продажбата, даже да ви кажа, на М4-ката едно готино момченце си го купи, както казах, за 2 часа го продадох. Ще го вземем от летището, ще го наставим на хотелче, ще се снима всичко, ще се види. При нас клиента е цар, при нас клиента е с приоритет. Последете ли в TikTok Ingo Auto Elia, TikTok-а на Elia Auto, както и нашите Facebook страници Ingo Auto Elia и Elia Auto. Може да последвате мен. В Facebook съм Стефан Пенев на български. В Instagram може да го откриете Пенев Wedding Videography. Занимавам се с всякакви заснемане на сватби, тържества, евенти, реклами, всякакви вид неща, музикални клипчета. Най-добре, няма просто... Стараем се с най-добрите. Няма смисъл какво да кажа, братле, то се вижда, че си може би един от най-добрите в България. Поне аз съм работил с много камеристи, много видеооператори, много... Всеки ми звъни, всеки ден по телефон гърми човек и ти си наистина... Хора, стараем се да даваме всичко от себе си и това е. От нас казваме чао, лека вечер, останете със здраве и това е. Нещо да добавиш, Инго? Поздрави, само ще кажа на всички наши приятели, Mobile BG Elia Auto, Ingo Auto Elia TikTok, Facebook Ingo Auto Elia, само топ топалки, поздрави на всички приятели, цунки и гунки от нас.